Не мой да будеш монолата. Жива, грозна и и на всякога не си ме родия. Све се тутка, све лежи си болна, никога не си добра. Ама, заради чумовата, како мършо си се разплава, когнилотико си се разплава, смъртела си се наживе, умрима, да ми стане мен добре. Чорно кьоре във дела! Усне болестта от дела, от срамота нито да векуеш, удорисница да се радуеш, све от чужди мужи в очите, глава ти не чуеш с ушите. Коло и кафета пуцаш. Боже, що ги не прибереш, таква е арма да разбереш. Умри, както фелните таква. Земюто проби да ти станем сна. Джиро славо се вучи, истина тога си, пременфали. Сега ми крекаш, че не съм добра. Дека вече кога ме гледа. А аз търпим, ама че манем, че гледам некако да те дофанем. Комаче одиректе се дочем. Че млади ми ядо де ми душа сака, че дудне ми ядо дека мра да знай. Тега и ти по-добре си трави. И нека се разберемо така. От това ижо, че командвам я. На тебе, ако не стой, не моли Господ, я че се умори. Браво, браво!